Добро утро, мили деца! Вики иска да ви нарисува нещо върху снега, който е паднал върху един храст. И да ви кажа, че любовта е най-хубавото нещо, най-важното. Най-важното и най-хубавото нещо в живота. Аз съм съвсем съгласна. А сега какво искаш да нарисуваш на децата? Някаш ли какво е това? Това е дъга, сърце и слънце. Чудесно! Пожелаваме на всички деца и родители прекрасен ден, изпълнен с много любов и игри в снега! Игри в снега и от мен! До следващия път!